Метода не е екзактен, окончателен, абсолютна точност, но методът е сигурен. Най-важното, методът е достъпен. Той е евтин. За целта се използва везна китайска за 10 лева, чашка с вода, която ще притегнам. 0,1 стотинка. Да. Конец. Или пък телчета за бушон. Или пък телчета за бушон, с които ще закачам отделните проби. Било благороден метал, било някакъв кварц тук нося. Било и всичко останало. Едно сребро рециклирано. Ще измерим. Ще измерим, разбира се, и кварца злато. А пък другите са като помощни примервания. Ще им направим. На дясната страна на дъската съм написал най- често използваме относителни тегла, които ще ни бъдат необходими. Тук е като диаграма за златно-сребърна стойка. Диаграма за кварц злато не рисуваме, защото първо кварцовите са различни. Там съм посочил относително тегло 2,60-2,65, но например и този кварц, който има и други включения, да речем 2,20 тегло. Освен той, от различен район, различно е и златото. Примерно това злато, колегата ще го примери на апарата и ще ни каже колко карата е златото, т.е. каква сплав е златно, сребърна или... Да уточним първо, най-често правилното злато е златно-сребърна сплав. По простата причина, че златни атоми, сребърни атоми са почти еднакви на размери, т.е. най-близко. Медния, цинковия, железния, т.н. атоми са или доста по-малки, или доста по-големи. Затова в кристал най-често се събират златни и сребърни атоми. Няма да се занимаваме с лигатури от сорта на мед, на цинк, на разни други неща. Защото те винаги са малко, около половин процент, под половин процент, някой път процент, процент и половина мед. Но най-често са злато и сребро. Т.е. ще измерваме злато и сребро. А и трудно, трудно, ако няма някаква друга податка, се измерва нещо, което е трикомпонентно. Когато е двукомпонентно, кварц е злато, злато и сребро, работи се с това уравнение и се измерва. Иначе работа става трудно. Така. Едното парче е 17 карата. Е това. После ще го помниш като. Сега, отначало да кажем малко за принципа. Тегло на образеца, обема, специфичното тегло на златото, на кварца, респективно на сребото. Е така се подрежда формулата, който я забрави да гледа и тази част. Тя е мащабно нарисуване на дъската. Посочени са отделните плътности, в проценти, в промили и в карати, тая колонка. Ако изследвания обект е като този, само сребро, като този, относителното тегло ще бъде 10,50. Ако е само злато, ще бъде 19,32. И всичко друго ще бъде помежду тях. Като говорим за природно злато, ще използваме 18,06 плътност, грам кубически сантиметър. Защото това отговаря на 22 карата, а най-често по различните реки, златото е около 22 карата. Малко по-малко, малко повече. И това е обратно около 19-20. За там ще използваме друго число. То ще бъде много по-близко до 15,97, 16 да го кажем. Значи съответства на 18 карата. На 19, или, да. Малко повече. Така. За кварца казахме, ще изчислим отделно, защото един път имаме различно злато и един път имаме различен кварц. Да. Докато тук няма различно злато, няма различно сребро. Едното е 10,50, другото е 19,32.
Сега, аз ще подготвя първото примерване. Ще примерим първо е това сребро. След това една сребърна монета. Ще гледам, аз ги имам изчисления, за да не губим време. При това ще покажа горе-долу как работи системата на измерване. В този време председателя може да ви каже някой дума, който въпрос пръкът цени. Да, докато прави замерването, само да ви кажа, че бях забрал. Мисля да ви покажа демонстративен метод с пинпойнтера. Ама забравих да го взема. Значи, колеги, когато тръгнете по златоносна река, когато знаете, че е златоносна, имате пинпойнтер под ръката, наблягайте на търсенето на цепките в корената скала. Защото там вие няма да търсите конкретно самородно злато, ще търсите тежката тракция. Виждате сега, злато е 19 пъти по-тежко, то отпада. Пример, желязото е 7,5. Ако има железни парченца, вие ще ги хванете с пинпойнтера. Оловото е 13 тежко. Ако има лъс, пробата на злато, също ще ги хванете с пинпойнтера. Задължително тогава цепката с ръчната помпа изведете, изчистете хубаво, гарантира ви, че има ли тежка фракция от олово, желязо, ще има и златинки. Значи това нещо има колеги, които Светослав Петков, даже качи един филм, има колеги, които наблягат, даже си направили стикове пръчки и наблягат на търсене по-мързеливата с пинпойнтера. И те не търсят самородно, затова търсят тежка фракция в самата цепка на скалата. Примерно на бряговец, това е сребро, е той, което тежи 58 грама, 93 сантиграма. Добре, бряговец, това е сребро, померим сега. Той не търси, или примерно, ванката е тук също, другия, който мериме е и от доените за отпадала баня за търсене на самородно злато, те търсят 98,21 грама. Братята ги виждам от също доени. Те да тъсят самородното злато в тежката. Добре. Те тъсят тежката фракция, желязо, олово. Пускаме го, добре. Там златоносна ли реката ви гарантирам, че добре. Добре, чакай сега. Кирене, да погледне и публиката. Примеряхме водата, примеряхме и сребото. То сребото е 58 грама, 93 сантиграма. Сега същността на Архимедовия метод. Ето те гледат отблизо. Когато потапям среброто, везната ще мръдне. И след малко ще ви кажем с колко ще мръдне везната. Значи сега 98,21 чашата с водата. Вкарва вътре нещото, което ще мериме и виждаме, че... Да, не трябва да се допира никъде. Мога да си направите някаква... 104,20 и няколко. Добре, 104,20 и няколко. И 30. Дори. Добре, 104,30. Измерваме го във водата, както е. Без да се допира. Задачата е да видим относителното тегло на това нещо, така ли? Да, да. Да. Така, излязаха 6 кубически сантиметра и 9 стотни. Сега като разделим... Това е кубатурата на като... парчето сребро. Сребро. Да. Дага. Като разделим... 58 и 93 на 6. Колко? Но 58,93. Това е теглото на среброто. Делено. На 6.09. Да видим в един. 9,67. Сега, не е 10,50. Но е много близко до 9,67. И доста далеч от 8,94, да речем на мета. Доста далеч от 11,37 на оловото. Остава най-близко до среброто. Освен той. Ето, там е 10,7. Не е само девятки, да речем. Сега като го подслуша, колегата ще го измери, ще ми каже точно колко е. Нали, аз съм го мерял на друг такъв апарат, но сега ще видим и той колко ще покаже. Значи по тази скала видяхме, че е 10,50 грама на кубически сантиметър. Грама на кубически. Добре, и предположихме, че това може да е много близко до среброто. И сега вече апарата ще кажа окончателно. 98,40.
още мисли апарата. Апарата случая е за проверка. На метъс. Някой, ако иска да стане, да погледне апарата. Значи не, това да е... Да не останете с впечатление, 90... тук правим магия. 98 и нещо е среброто. Тоест... Проба 960. Тоест, това, имайки да. Тая, това относително тегло, е най-вероятно сребро. 2% разлика. Значи апарата показва 98,24, тоест... Почти 99 ще стане. Ако го примери на другата страна, имаше една страна на едно примерване, където беше долу 99,10. Поради явлението, ликвация, знаете за какво става. Е, не, 98 и нещо е. Значи случай е едно и нещо. Мет. Среброто е от рециклинг, уточнявам. То не е старо сребро. То е от контакта. Тук даде 99 за момент даже. Да. Сега чакаме стабилизиране. Да. 99,35. 99,35. Значи горе-долу това са възможностите на метода. Освен тях, тук съм приготвил и други неща. Да речем желязо. Алуминий два вида. Един месен, който се оказа бонус. Алуминия бонус сравнително рядко. Златото и кварца, ще го борим и него. Тях също ще им направим такъв тест. Добре. Сега пак ще оставя думата на председателя, пък ние в този време ще подготвим за примерване златото с кварца. Значи това е метод, ако намерите нещо, по този начин да видите долу-горе какъв метал е. Ще стане обаче сложно, когато е с два метала. И той сега това точно ще прави. Значи мери се първо тежеста на измерваното нещо. След това се мери чашата с водата. След това мериш да видиш колко кубически и сега ще го тарирам. Сантиметра е. Не, аз вече го меря. Като сухо. Значи поглеждайте пак. Гледам да не докосна стените на съда. Това е парта със златото. Това е кварца със златото, да. 39. Това в момента какво мериш? Сега съм тарирал в момента. Да, ясно, но това имам е... 13 кубически сантиметра и 80. Ти директно мериш тук, защото тя е в грамове, нали така? Да. Тя е в грамове и директно мериш колко кубически 13,90. Сантиметра или дециметра? 13 сантиметра. Сантиметра. Е, това искам нали да... 13. Да. Да кажа за везната. Везната от 200 грама до 1 сантиграм. Нарочно съм избрал такава, за такива предмети, за такава чашка и така. Така, това значи сега са колко? 13? И 90. 13,90 е? Сантиметра кубически. Добре. Сега ще разделим 56 грама точка 7 на 13,90 сантиметра кубически. За да получим плътността и да го сравним с нещо. 4,07 плътност. Кварца със златото. Кварца със златото. Грам, ако беше изцяло от злато, колко ще да бъде? Е, сега ще плътността. Кажа. 18. Ако беше изцяло от злато, самородък изцяло от злато, но 9,999. Добре. Казахме, то в природата няма. Щеше да бъде 19,32. Ако беше изцяло от кварц, така. Щеше да бъде 2,60. Добре. То сега е кварц със злато. Кварц със злато, добре. Това е кварц със злато. Тоест всичко това над 2,60 до 4 грам кубически сантиметър иде от златото. То принася по-голямата тежест. И сега по тая формула така. Ще го изчислим, ще го запиша на дъската с фломастера, да се вижда как се пресмята колко е златото. Да. Ти в случая ще използваш, че плътността на кварца е
Да. Колкото е? Сега се изчислявам, пък вие нали може да кажете още някоя дума. Става за въпрос, че ти ще използваш в случая с плътност на кварца 2,60, така ли? 95%. Така, сега измерихме колко е самото злато. То е 95%. 96% в случая и 4% сега, сребро. Сега, по тая скала ще приемем, че ще работим с, колко да изберем, ари, с 18,4%. Ако се мали, 96% показано. 96% ли го премери? Показвам. Срещу 91,6% стои 18,06. Там са 96%, което прави... Което прави някъде е тука. Да, 23 и нещо. Значи колко да сложим? На карата. А на плътност? Ами на 18,5, какво ще кажеш да вземем средно? Добре. На 18,5. Изчисляваме с 18,5. Председателя има думата да каже нещо. Сребро има. Един има сребро. И платина. Със сигурност обаче, ако идвате на нашите семинари, ще може да си го замервате тук. На тая машинка. След нея само дядо Господ. И бам. Е. Ако ходите по Ивайло Градско, да ви кажа, като бехме на проучването, ти като го сметнеш, хубаво да го напишеш и горе. Аз ще го припиша, от този да го припиша. Добре. На Костилково и на село Розовец. И около Маджарово. Така че, ако заграда там, вече хобито на там не е мога да си практикува. Ще казвам школ за 0,18. То няма вода, да е. И 50. Подерето, да. Ни пращат. Иначе картата, която прави Google Maps, да знаете, че непрекъснато апдейтва и качва нови места, колеги, които са обхождали райони, особено Централна Средна гора, където са затоносни районите. Я са 13,9 по 26. Кромо обградите 5 взимателите? Да, не работа. 2,6. Има време, 14 години. 36-14. Пак канат. Даме. 36. Да, 36. Не го правим, да трябва да ще го. Ето ли тук се ориентирате, имате каратите, тук 22 карата, което отговаря на 916 проба, което отговаря на 90% съдържание на злато и това ви е отистълно в тегло. Тоест, 29. 22 карата има отпустително тегло 18,06. Значи само да ви кажа, до година... 18 карата... Виждате ли на 18 карата? Да мине... 18 карата, 750. Мирката на Стара Загора, ще видим кога ще бъде... 15,97. Аз на Враца си видя с кмета на Враца, с господин Калнов, да уточниме събуряме леденика и юли кога ще го правиме и вече оттам ще сложа дата за Маджарово август и за септември на Старозагорските бани. Това ще бъдат трите голями събори, които ще правим за година.
Така че то парче този злато, път още ще го имам. Може ли да го мернеш? Катуари, да видят хората, че да може събородното да злато не е само 22 карата или 20 карата. Може да бъде и много отделно по регионите се правят. Колегите на големите събори ще бъдат 3. Аха, добре. Да, бе, да, ще уточним датата. Първо чак, а? А, за първо май ще видим края на май месец, началото на юни. Защото има нов кмет сега, там ще видим, може ще преценим дали да открием сезона там на ловната база, ама всичко да бъде вътре на едно место. Няма да се. Ръката е отделно, който иска да си ходи, но всичко вътре на Първомай. Ето, виждате. Там е централна България, ще го мислиме. Златото е 72%, среброто е 26%. Да. 5-8-5. Ето, Крайморие отпада. То ви направи приблизителната проба. Няма кой да ми съдейства. Дори е тук е още по-ниско. Там, на 5-8-5 е глубина на тая табличка пада на 14 карата. Всичко взето от русняци и никой искат пари. Виж, не бе, не бе, ясно. Ясно, но това проще от 14 до 17 карата, в зависимост от коя част се прави следване. Иска една маска шестица. Ето и 5-8-5. Ето вижте сега самородно злато. Това кварц със злато. Което, да, кварц със злато. Той направо от жилата е изкъртено. Значи, зависимо от това къде се взема пробата, е от 14 до 16-15 карат. Нарочно съм донесъл това парченце, за да видите, че не е 22 карата, както всички си мислят. А колко е? Много ли са карат? Под 17 карат. Ого! Еми ето. 585 голд. 585 ти е 14 карата долу горе. Е, да. Много ниска. Значи, зависимост къде се взема пробата, от 14 до 17 карата. Ето ви го сребро. Значи 72% ви е златото, 27 и колко ви е среброто? 27. Друго има ли успешно? Е, има, нищо. Няма да го фана с точност до микроелементи, само сега ще. Не смисъл не микроелементи, ами... Той на външен вид... Няма. Да, само го затвори. Ага, той и на външен вид изглежда с бляд. Това е вече с всички примеси, тук ще го покажа, нали... Това от България ли? Не. Това е между Сърбия и Румъния. Карпат. Там не знам кои са бащи. Карпати, да. Ама то в България няма така ниско. Значи най-ниското 19 карата е нива в градско. Става въпрос, че щом се е случило... 70 на 28. Ето, сега 70 на 28 стана. 70 злато, 28 сребро. Така че може да е доста нисък карата на самородното злато. След това мога да минете и да видите как изглежда. Я да го покажа само на камерата. Ето как изглежда примерно това злато. Злато, които сега, като си мерил злато... Имало ли от България толкова ниско? България толкова ниска карата имало ли? Не. Нема. Аз най-ниското го знам нива. 18, да те пей. Къде? А да те пей към 18, 2. Толкова ниско никой не съм е. А колко е... Това може беше толкова 70 и колко да става. Ще видиш ли едно число? Да, 18 е толкова. 23,90. Делено на 56,70. 0,421. 42% е малко. Те някои дигат, кивичи начин дигат каратите някои. Да. И карата каче, не много, няма каче малко. В смисъл, обогатява повърхността. Да. 15. А колко мога да го дигнеш? А с киселина? А киселина? 24 мога стане повърхността. Защото киселината ще... Така че си използвайте този метод, за да виждате... Изчислението ни е готово. Разяснение по изчислението. Дай сега, почваме.
Даже тук с камерата може да го хванеш. Обекта е тежък 56 грама и 70 сантиграма. Слушайте, слушайте. Значи... Симеоне, слушай. Тъй каза подпредседател. Така. Това парче е злато. От него ще извадим... Тежи? Ще извадим... Колко? 50. Кубатурата му, 13,90, което измеряхме по Архимедовия ми. По 2,60 теглото на кварца. Теглото на кварца. Корекцията, 18,90 минус 2,60. А, момент само, това 56,7 беше теглото? Теглото на обекта. То с обекло натапяхме в чашката. След това? На везната. Излезе 13,9 да. Кубатура. А иначе 56,7 си е чистото тегло. Запазете малко тишина двамата. Запазих. Значи 56,7 е тежеста. На микрофона само, че не се чува. Да. Това работи ли? Да. И по-близо. Още един път. Още един път. Теглото на обекта, който държа... По-близо към... Теглото на обекта, който държа, от 13,9 кубатурата умножаваме по теглото на кварца, получаваме едно междинно число. Тук използваме 19.39 на 18.50, както намеряхме съгласие. Той може да бъде... Долово знаменателът слагаме... И някаква по-друга цифра. Плътността. Както е, умножаваме пак по 18.50. Минус 2.60, което е плътността пак на кварца. 23.90 е златото. По 18.5, което пак е относителното тегло, ето горе. Това е златото. 20... Около 23 карата, така е, да. Около 23 карата. Карата или грама? Карата. Грамовите са 23,90 са грамовите. Така. Но понеже 95-та, един карат е 4 цяло и мънчко. Така. Случая съвпада, 23 грама, 23 карата съвпада. Да. Или в целият обект, който още държа, той е 42% и 15%. Няма от кое? От кое? От теглото. От теглото. Казах ми, теглото е 56,7. Това е златото или тока процент е 42,15. Господин Тържиев, един да. Прост въпрос. Имам. От този обект, който го анализирате, сега, колко грама е златото, колко грама е парче? Златото е 23,9 грама, 23 карата. Другото, така, колко е парче? Еми 32 грама и мъничко е кварц. Да, така, обаче да. Една подробност. Тук стартирахме с допускането за каратите на съществуващото злато в кварца. То е злато-сребърната сплав, а не чистото злато. Да. Чистото злато оказва и този апарат. Така, но вие нямате този апарат. Затова може да използвате тая формула, която може да се снимате след това. Обаче трябва да предположите какво е относителното тегло, което използвате. В случая решихме да е 18,5. Тоест... Не, тук го изчислихме, че... Последваш въпрос. Каратите в парша... Ама от машината. Ама ако хората не е от машина. Да. Ако предположите, че е 22 карата, това означава, че може да си използвате числото 18,6, което тук е... Използвано в тази формула 18,5. И свети, каратите определят грамаж. Колко карат е златото в кварца, определят и грамаж. Сега да кажем няколко думи за златото в кварца, обаче по света. Изписал съм данните на плочата на Холтерман, намерена 1872. Първоначалната, тя не е запазена, тя е разбита, златото е разделено от намервачите. Холтерман, знаете го на снимката, е един не много ядър човек, а плочата му е някъде тук до шията. Тя е плоска, по-дълговата и да. С някаква ширина, малко с тръгнала форма. Отначало е тежала 180 кг с кварца, а пък златото от нея е било 93 кг и 300 грама. Или сега да е по обратния ред да намерим обема. Да намерим обема на цялото това природно творение. Кварца е бил обема в литри, е бил 33 литра и 346. Златото е било 4 литра и 829. Или още около 38 литра и мъничко. Като две туби 20 литрови. Това е било обема. Това е било обема.
Или при тия числа, при тия числа към 51-2% е било златото в плочата на Холтърман. Има и по-нови цифри, може би базиращи се на някакви други проверки, защото е варено гипсово копие. Златото, да речем, е претеглено абсолютно точно, но кварца никой не го е пазал. И по-новите там, публикуваните данни са 235,5 кг общо, а пък златото е било 83 кг и 200 грама. Той намаля дяла на златото, вече няма да е 51,2, ами ще да речем 30 няколко, 40%. Ама тук е само за злато и за сребро, тук за кварца се говорим на тази тази. Не. Да покажа, което е има. Да. Вземи друго. Сега, не за... По тия въпроси... Вземи колко ви става. По тия въпроси, аз ще остана и ще имам търпението, докато има желаящи да правим премервания тук. И да се говорим на тая тема. Вземи черно, той го е там. Неминуемо трябва да кажем нещо за... Добре, нека. Имай предвид, че то не пише. Затои вчера вземе допълнително в фломастерите. Стигаме до проверка на автентичност на един обект или на друг. Установяване на фалшификат. Методите... Слушайте ли двамата, председател и подпредседател. Методите се делят на две големи групи. Разрушителни и безразрушителни. Много точно са ААС и АЕС, атомно-абсорбционен и атомно-емисионен анализ, но те изпаряват малко от предмета. Много точно са. Това е тегло във водата. 13,9. Много точно са тия методи, но нали, примерно не могат да се използват за музейни предмети, на които да нанесат някакви... язвички, ямички или пък точка повреда. Другите методи, сега този метод с водата, това е безразрушителен метод. Архимедовия метод е безразрушителен. Рентгенофлуоресцентен анализ е безразрушителен. Има и други анализи. Защото, представете си, банките и търговските къщи, които търгуват с злато. Добре, съмняват се в едно ключ, срежат го. Ако се окаже волфрам вътре, да. Ама ако се окаже чисто злато, кой ще плати ключто? Изработката на едно ключе никак не е ефтено нещо. И само за някой за той, че не бил достатъчно специалист в областта си, да срежи ключто, работата нали сериозна. А този апарат няма ли да покаже волфрам съдържание? Сега този апарат мерил на 10 микрона. Дебелина. Значи ако е обогатено златото с киселина, може да се случи, теоретически, да обърка и този апарат. Може. Заложите къщи дупчете работи. Точно. Чакай се, де бързам тук, което, защото някой трябва да го плати. Сега говорим за безразрушителните методи. Говори за безразрушителен метод. Единият безразрушителен метод и най-ефтиният, казахме, е Архимедовия. Това е най-скъпият метод. Защото апарата струва много. През юния месец беше публикувано от името на такава къща, която търгува с монети, с ключета. Когато един предмет издържи 2-3 физически теста едновременно, се смята, че той съответства на автентичното. Когато не издържи, значи не съответства на автентичното. И след това на нов ред човека тълкува така. Нашата компания тества едновременно по 5 различни метода, които мерят физически характеристики. Единият метод е Архимедовия метод. Другият метод е рентгенофлуоресцентния спектрален анализ. Другият метод е магнитния метод. Златото също има известно магнитно действие, но на неодимов магнит. Четвъртият е електрохимичния метод и петия е ултразвука. Тоест, ако ключто, да си представим ключто, те са горе-долу с подобна големина. Ако се пусне ултразвук отгоре, то отначало ще се движи с една скорост през златото, през
вълфана с друга скорост и, и пак през златото със същата скорост, която отличава. Това съответния четец го засича. Какъв е с магнитния метод? Магнитният метод трябва да стои на около 2 см и половина, но не отива в магнита. И то с магнит, нали, няма да се повлияе от злато. Няма да отчете нищо. Трябва да и не отива в магнит, тия дето ги знаете, е така кръглички като пластинка. Като се, има показана установка, като се държи на около 2 см и половина, оттам, нали, чувствителността започва и доста отчетливо може да се види дали това е злато, дали реагира на неодимо. Ако реагира? Ако реагира, значи си злато. Ако реагира, значи и нещо друго. Нещо друго. Сега да ви кажа и някаква новост. Да споменем нашия приятел Оля Квитов, аз скоро разговарях с него, той скоро ще напише статия на тази тема. Ако казахме съмнението между двете отчета, той се разровал по таблиците и е видял там, че имат различна топлоемкост. Платината и не платината, волфрама и златото. И установката му е много проста. Котлон, чайник, завира 2 термометра, 2 чаши, 2 чаши с вода пълни до някъде, 20 градуса с тайна температура. Като завърят хубаво 2-3 минути, двете кюлчета, които ще тестваме в чайника, се изваждат, потапят се в чашките и едното кюлче, водата от 20 градуса е стопля, примерваме после с термометъра, да речем на 35 градуса, а другото е стопля на 60 градуса. Това е доста голяма разлика. Едното е волфрам, пък другото е злато. Не ме питайте кое как беше сега, защото не е моя работа, един ден ще изслушате Оля Квитов, той ще ви каже много по-големи подробности на тая тема. Сега, задайте някои въпроси, защото темите станаха много обширни. Нали, на едните, на другите теми ще се опитам да ви отговоря или пък който конкретно иска нещо да примерим после, да го примерим. Може би трябва да кажа и нещо, сега като изкараме съдържание на злато, кое как се оценява. Защото накрая доталното е работа. Той са природни образци, които все пак се купуват заради той, че са природни образци, те са красота. Или пък не са такава. Ако се прецени, че не са красота, то се стапя и по цената на златото на кантара. Но ако нещо е красиво, приемем, че е красиво, то трябва да има някаква цена за красотата. Тя в световни измерения обикновено е 2 пъти и 2 десети. Отворете си Australian Gold Nugget и там ще видите от 3 грама до 50 и няколко грама, ами по 2,2. Не са по 5, не са по 10 пъти цените на златото, когато е самородък. Добре, обаче ако е в кварц, кое са е оценява? Двойната е цена кварц, на златото? Сега лична работа е тая. Обикновено, когато е така като изкараното от жилата, нали, камъче, е по-красиво. Другото е едно камъче с някакви златинки, обаче пък методът не е екзактен, окончателен, абсолютна точност, но методът е сигурен. Най-важното, методът е достъпен, той е евтин. За целта се използва везна китайска за 10 лева, чашка с вода, която ще притегнам. 0,1 стотинка. Конец. Или пък телчета за бушон. Или пък телчета за бушон, с които ще закачам отделните проби. Било благоварден метал, било някакъв кварц тук нося. Било и всичко останало. Едно сребро рециклирано. Ще измерим. Ще измерим, разбира се, кварца злато, а пък другите са като помощни примервания. Ще им направим. На дясната страна на дъската съм написал най-често използвани относителни тегла, които ще ни бъдат необходими. Тук е като диаграма за златно-сребърна стойност. Диаграма за кварц злато не рисуваме, защото
Първо, кварцовите са различни. Там съм посочил относителното го 260-265, но, например, е този кварц, който има и други включения, да речем 2020 го. Освен той, от различен район, различно е и златото. Примерно, това злато, колегата ще го примери на апарата и ще ни каже колко карата е златото, т.е. каква сплав е, златно-сребърна или... Да уточним първо, най-често правилното злато е златно-сребърна сплав. По проста причина, че златни атоми, сребърни атом са почти еднакви на размери, т.е. най-близко. Медния, цинковия, железния и т.н. атоми са или доста по-малки, или доста по-големи. Затова в кристал най-често се събират златни и сребърни атоми. Няма да се занимаваме с лигатури от сорта на мед, на цинк, на разни други неща. Защото те винаги са малко, около половин процент, под половин процент, някой път процент, процент и половина мед. Но най-често са злато и сребро. Т.е. ще измерваме злато и сребро. А и трудно, трудно, ако няма някаква друга податка, се измерва нещо, което е трикомпонентно. Когато е двукомпонентно, кварц е злато, злато и сребро, работи се с това уравнение и се измерва. Иначе работа става трудно. Така. Едното парче е 17 карата. Е това. После ще го помниш като дойде. Сега, отначало да кажем малко за принципа. Тегло на образеца, обема, специфичното тегло на златото, на кварца, респективно на среброто. Е така се подрежда формулата, който я забрави да гледа и тази част. Тя е мащабно нарисувана на дъската. Посочени са отделните плътности в проценти, в промили и в карати. Тая колонка. Ако изследвания обект е като този, само сребро, като този, относителното тегло ще бъде 10,50. Ако е само злато, ще бъде 19,32. И всичко друго ще бъде помежду тях. Като говорим за природно злато, ще използваме 18,06 плътност. Грам кубически сантиметър. Защото това отговаря на 22 карата, а най-често по различните реки, златото е около 22 карата. Малко по-малко, малко повече. И това е обратно около 19-20. За там ще използваме друго число. То ще бъде много по-близко до 15-97, 16 да го кажем. Нали ще съответства на 18 карата. На 19, или, да. Малко повече. Така. За кварца казахме, ще изчислим отделно, защото един път имаме различно злато и един път имаме различен кварц. Да. Докато тук няма различно злато, няма различно сребро. Едното е 10,50, другото е 19,32. Сега, аз ще подготвя първото примерване. Ще примерим първо е това сребро. След това една сребърна монета. Ще гледам, аз ги имам изчисления, за да не губим време. При това ще покажа горе-долу как работи системата на измерване. В този време председателът може да ви каже някой дума, който въпрос той като цени. Да, докато прави замерването, само да ви кажа, че бях забрал. Мисля да ви покажа демонстративен метод с пинпойнтера. Забравих да го взема. Значи, колеги, когато тръгнете по златоносна река, когато знаете, че е златоносна, имате пинпойнтер под ръката, наблягайте на търсенето на цепките в коренната скала. Защото там вие няма да търсите конкретно самородно злато, ще търсите тежката тракция. Виждате сега, злато е 19 пъти по-тежко, то отпада. Пример, желязото е 7,5. Ако има железни парченца, вие ще ги хванете с пинпойнтера. Оловото е 13 тежко. Ако има лъс, също ще го хванете с пинпойнтера.
Задължително тогава цепката с ръчната помпа изведете, изчистете хубаво, гарантира ви, че има ли тежка фракция от улово, желязо, ще има и златинки. Значи това нещо има колеги, които Светослав Петков, даже качи един филм, има колеги, които наблягат, даже си направили стикове пръчки и наблягат на търсене по-мързеливата с пинпойнтера. И те не търсят самолодо, затова търсят те тежка фракция в самата, в самата, в самата цепка на скалата. Примерно на брягове това е сребро, е той, което тежи 58 грама, 93 сантиграма. Добре, Браговец, това е сребро, померим сега. Той не търси, или примерно, ванката е тук също, другия, който мериме е и от доените за отпадала баня за търсене на самородно злато, те търсят 98,21 грама. Братята ги виждам от по-висъщо доени. Те да търсят самородното злато в тежката. Добре. Те търсят тежката фракция, желязо, улово. Пускаме го, добре. Там затоносна ли реката, ви гарантирам, че добре. Добре, чакай сега. Кирене, да погледне и публиката. Примеряхме водата, примеряхме и сребото. То сребото е 58 грама, 93 сантиграма. Сега същността на Архимедовия метод. Ето те гледат отблизо. Когато потапям сребото, везната ще мръдне. И след малко ще ви кажем с колко ще мръдне везната. Значи сега 98,21 чашата с водата. Вкарва вътре нещото, което ще мериме и виждаме, че да, не трябва да се допира никъде. Мога да си направите някаква... 104,20 и няколко. Добре, 104. Така, 14,32 минус 2,6 прави 11,72. Чакай сега. 2,246 и вие смятате да не е такова. Така, делено на 11,72 по 14,32. Нали тук ги вадим тези? Да, бе, вече и накрая. 14,32 минус 2,6. Това го сметнах по 11,72. Горе останаха 2,246 делено на 11,72 0,19 по 14,32 е равно на 2,75 грама. Ама това ако приеме, че е 14 карата. Да, бе. Да. Той така пожела. Ама не, то така машинката го сме. Защото си избрал това. Е, примерно, в най-лошия случай. Да. Излиза сега, че мерничко под 50% е златото. 49 цело и нещо. След това колко е златото? Ето смете го, това значи 5,6 грама е цялото, минус 2,75. 2,75 делиш на 5,6. Получаваш процента на злато. Не, а какво граваш? Еми смети 5,6 минус 2,75. Половина. Но това е... Ще ги смети. Ще ги смети. Част го изключа. Това е половина. Сега, нали се схванахте горе-долу как е метода и човек в къщи на спокойствие винаги може да се премири. Ще ви дам практически пример. Попада ви някакъв препой за запояване. Всички знаем, че той е от калай и от олово. Един калай има 7,29, а пък оловото 11,37. Много бързо с този метод някакво парче, стопилка, препой. Може да познаем какъв е препоят. 30 към 70 или пък 40 към 60 или 50 на 50. Просто така практически. Не е задължително винаги да има сребро, винаги да има злато. За всякакви сплави, даден бронз, даден месенков, какво са отношения? По този метод тези работи могат да се проверят. И сега ще там в процентно са отношения, колко ще излезем. И дистилирана вода, да ли? Е, да, дистилирана. Това тук даже е хубаво да е някаква абсолютно леко получена.
това си тежи. Еми да, за да не бърка. Иначе пък се държа право. Така че това те бърка въздух. Е, така да е, ама да е максимално тънко. Тънко да е, максимално тънко. Да ми лосвирам. Но е някаква отправна точка. Може ли да измерим желязо и нитя? 49,100%. А може ли да измерим един метеорит, който има съдържание на желязо и нитя? Колко желязо, толкова нитя? Може, разбира се, ето го ни вече. Почнем ли го? Значи, като намерите такова парченце, може един златар да пробва да види долу-горе колко карата ще поддържа, за да тръгнете от тук. Без това не мога да тръгнете. Това е най-важното. Горе-долу да сте в час. Не. Дали поддържа 14, дали 18, дали 20, там колко им беше? Защото така, че него е това с злато, май ще го държи още 5 години за пенсия. Нищо, той е нито вода и не е проблем. Той се тръка, пада. Няма да ви стоя, няма да пада, не бойте. Добре, защото ще размърне. Значи и метеорит може да всичко. Абсолютно всичко. Но отначало все пак... Колегите... Не направихме изчисление. Искам, защото тук ще ми е интересно, да направим едно замерване. Е, тази сребърната монета да я... Не, да, да, ще направим. Първо ще го направим. Тя даже е направена. Аз направо ще ви издетувам там. Добре, я колко е съдържането на сребро в монетата? Монетата... Ето разгледа. Я покажи. Значи, рубла и злот едновременно. И злот 5 от 1837. Ама покажи го напред. Не е археологически пазар. Добре, покажи го напред. След 1800-та година е сребро. Колко сребро? Точно интересно да се сравни с... Нарихте ли колко е среброто на машината? Не, аз го знам. И машината се шука. 868 злот. 868. А каква е пробата на Борисовката? 500. А, така. За информация просто. Сега, чуйте, чуйте едно от примерванията, после ще го направим. Това за тая. За тая. Едното примерване го правя веднага. 1488. Близо 15 грама. Ето 1488 е в момента. Ела да гледаш и да потвърждаваш. Примерването е 1 кубически сантиметър и 47 стотни. Като разделим 1488 на 1,47 прави 10,12,24. Е сребро. Е сребро. До 10,5 не има още. Айде сега Жоро може да включи апарата и нали? Да видим, да ви всичко и ще съм потвърден. Рублата, казахме, е сечена в Полша, в състава на Русия и затова е 3 четвърти рубли или 5 злоти. Минава за сравнително рядка, но за съжаление не е добре запазен. Подаряхме от колега да се похвали. А, така, вземете си списаните, вземете за някой друг. Може да е едно. На апарата трябва да покажа сребро мет. Ето, в момента. Да. Ето ви ги мина. Ма бързо те ги взеха. А, аз пък съм. Ние имаме. Е, добре. Добре, добре. Вземете ги, вземете ги. Ние добре, добре. Чакай,
Значи монетата 95-73 е среброто, а медта е 3,89. Кога са по-чисто? Сребро, това е освен 3,30. Тя има надписано тегло в золотници и доли. Един золотник е 4 грама и 30. Тоест може да бъде изчислен. 3,89, тук е малко разбира 3,6. Казвайте какво друго да примерим или да ви кажа още нещо. Запомнете, никой ползвайки тия методи и тестове, не е длъжен, не е обречен да бъде излаган. Човек бива излаган само когато той го допусне, когато той го пожелае. Мълчитаме курсува. Аз не съм чукал. Давай, Павел Албанския, да бъде злот. Някой път, ако желаете, може да проведем лекция на тема как никой да не бъде излаган, защото мошенника е по-умен, а излагания е по-глупа. Винаги е така. Да. Ако човек спазва обикновените правила, няма да бъде излаган. Често човек, който направи, сам се го направи, нали, никой друг не може да го направи.